Специалистите от извънболничната медицинска помощ създадоха сдружение. То се оглавява от следващият ми гост. Това е доктор Катя Ганова, която е управител на медицински център в град Тервел. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря ви за поканата. Всъщност, идеята на държавата винаги през годините е била да се облекчи болничната помощ. Като се дават всяка година уж повече пари точно при вас, в полето на извънболничната помощ. Но все пак дисбалансът е голям. В извънболничната помощ тази година има 1 милиард, а в болничната 3. Не трябва ли да бъдат поне изравнени средствата, поне изравнени усилията в двете сфери, за да може да се... Защото, нали, много пациенти се приемат и това е голям проблем в държавата. Така е, така е. Вие правилно казахте. Тази година бюджета на касата, който отива към извънболничната помощ, наистина е около 1 милиард, но не трябва да забравяме, че извънболничната помощ включва първичната извънболнична помощ, където са общопрактикуващите лекари, и от другата страна сме ние, специалистите от извънболничната медицинска помощ. Доколкото е моята информация, 567, около 567 милиона са парите, които ще дойдат към специализираната извънболнична медицинска помощ. Как ще бъдат разпределени, това ще видим в следващите няколко дни. Преговорите между Лекарския съюз, Надзорния съвет на касата вече мисля, че са стартирали. Колко трябва да е вашия бюджет? Защото той няма как да бъде изравнен така или иначе с болничната помощ, но колко трябва да бъде така, че да функционирате нормално, да си вършите качествено работата, за да може по-малко пациенти да стигат до болниците, където всъщност пък вече разходите са много големи? За да намалиме, разбира се, хоспитализациите, които за поредна година в 23-та отчетоха една цифра, която не мърда в годините, и това естествено, че показва неефективността на реформите, които се случват в здравеопазването. Ние ще настояваме, една от нашите задачи е да настояваме за едно истинско преструктуриране в здравната система, като преди това има доста неща, които трябва да се решат, трябва да се пипнат доста нормативни документи, наредби, които в нашата ежедневна работа понякога не ни помагат, а дори ни пречат. Дайте пример. Аз съм управител на един малък медицински център и не случайно именно аз станах инициатор на това сдружение, защото проблемите в малките медицински центрове, имам предвид тези, които са в малките общини, отдалечени от областния център. Да, в основната си част проблемите са еднакви. Имам предвид цените на първични, на вторични прегледи, но кадровия дефицит много по-ясно дава своя ефект върху здравното обслужване на населението в тези места. Там трябват нови политики в национален мащаб. За да се привлечат повече млади лекари. За да се привлекат не повече, а млади лекари. Искам да ви кажа, че повечето от колегите в тези медицински центрове работим на трети договор. На трети договор. Тоест по три места работите, за да... Тоест те работят на още две места. Много често това са лекари от болнична помощ. Сключването на тези трети договори с здравната каса е изключително тромава процедура. Ето това е един пример, където текстово трябва да се упрости тази процедура. В момента работи ли ефективно извън болничната помощ според вас? Недостатъчно. Недостатъчно, и ще кажа. Ние се борим за едно качествено здравеопазване на европейско ниво. За да бъде то такова, на нас ни трябва апаратура. Ето нещото, което... Звучи елементарно. Елементарно, разбира се, за да осъществиме лечебно-диагностичния процес на ниво, защото хората в малките общини плащат същата здравна осигуровка и трябва да имат достъп, какъвто имат хората от областните центрове и по-големите градове. Постигаме го с изключителната помощ на общините, но и на тях им трябват и инструменти, и допълнително финансиране, защото... Да, работим много близко с тях,
но се включваме чрез общински проекти, чрез европейски фондове и по този начин набавяме необходимите апарати, за да се доближим и да направим колкото за е възможно, да си вършите работата, колкото е възможно, да, качествено здравеопазване. Хората го заслужават и в тези общини.